господин Председател. Уважаема госпожо Министър, уважаеми колеги народни представители! Всички знаем предисторията на законопроекти против корупцията. Трети опит. Първите два се провалиха. Надяваме се днес да няма провал. И за всичко това, колеги, трябва да благодарим на ГЕРБ. Уважаеми колеги от ГЕРБ, благодарим ви. Благодарим ви, защото, госпожо Министър, третия опит, вие най-после се върнахте на позицията на ДПС от по време на първия законопроект. Върнахте се на позицията на ДПС и затова законопроектът ще мине. Ние ще подкрепим законопроекта. Аз ви благодаря и на вас лично, защото по време на финала на общественото обсъждане на законопроекта ние изразихме ясна позиция и по други спорни моменти и вие ги оттеглихте и сега ги няма в законопроекта. Останаха сравнително малко спорни моменти, госпожо Министър. Надявам се между първо и второ четене да отстраним и тях. Не мога обаче да не кажа за трети или четвърти път, вече имам тази възможност. Недоумявам как в този законопроект сте допуснали член 49, така наречената криворазбрана защита на лицето, което подава сигнала. Как така, госпожо Министър, хората във вашето ведомство, юристите там не са видяли, че този текст не просто си противоречи с член 45 от Закона за задълженията и договорите. Член 45 в ЗЗД не е обикновен текст. Това е стълба, това е смисъла на правосъдието. Всеки, който виновно причини други му вреди, е длъжен да ги поправи. Основен генерален принцип, на това са научили. И в университета, и продължаваме да го учим и тук. Как така текстът на 49 във вашия проект ще казва, че някой ще напише сигнал, възможно е да причини други му такива непоправими вреди, да унищожи нечии съдби и да не носи ама никаква отговорност? Как е възможно това? Дали има юристи в Министерството на правосъдието? Или пък, госпожо Министър, умишлено този текст е поставен? По-добре би било да е от незнание и да го поправим между първо и второ четене. Обаче, ако умишлено, почваме да се задаваме въпроса кой се е подготвил с сигналисти, които да подават безнаказано всякакви доноси срещу всякакви лица. Има ли вече такава подготовка? Защото това е един от малкото текстове, които предполагат, че закона може да бъде използван като политическа бухалка, както се изразяват колеги от други политически сили. Така че, колеги, връщайки се в позицията на ДПС, ще получите нашата подкрепа, ще получите нашите предложения между първо и второ четене и нека да направим един добър закон. И колеги от ГЕРБ, това е добра крачка към връщане на нормалността. Обаче от вас се очаква да направите по-голямата, за да върнете България в европейския път. Просто изхвърлете националисти от властта. Благодаря ви, господин Хамид. Реплики?